Български занаяти. Децата придобиват увереност с развитие на своите умения, а народите – с занаятите си. За българите традицията на народните занаяти разцъфтява през Възраждането. Развива се елегантната и функционална естетика. Обучението в даден занаят започвало в ранна възраст, когато уменията са предавани от баща на син и от майка на дъщеря. Но постигането на истинско майсторство трябвало да се докаже пред гилдията на майсторите. Само нейното признание позволявало на занаятчията да отвори дюкян и сам да твори произведения за бита и изкуството. Грънчарството по българските земи идва още от времето на траките и римляните. Гърнетата, стомните, паниците, делвите и гювечите са едно истинско чудо, създадено от глина. Формите им са прости и същевременно съвършени, защото са взети от самата природа. Този древен занаят е превърнат в изящно изкуство, в което се преплитат многобройни стилове и епохи. Шарките върху съдовете се гравират, отцветяват чрез цветно рисуване или апликират като добавъчни фигури. Грънчарството е не само колоритно, но то разказва и истории. За топлата гозба в глинена съдинка, за изящната стомна пълна с вода и за момичето с китка в косите, отиващо към извора. Ако грънчарството е изкуство, то дърворезбата е истинска страст за българина. Емблематична е случката с Даскаловата къща в Трявна. В началото на 19 век заможният търговец Христо Даскалов решава, че къщата му не е напълно завършена, защото липсва вътрешна украса. Той вика двамата най-изявени тревненски майстори – Димитър Ошанеца и Иван Бочуковеца. Двамата сключват облог помежду си, кой ще направи по-изкусен дърворезбован таван. За половин година те създават слънца, които остават недостижим връх в резбарското изкуство и до днес. Известна е такаческата традиция на българина, но гайтанджийството също получава голямо развитие през Възраждането. Гайтанът е плетен шнур, с който се украсявали дрехите, изработени от аба. Отначало се развива в домашни условия от жени-предачки, но с въвеждането на гайтанджийския чарк се механизира и превръща в производство. Българите обичат да посрещат гостите си и да ги смайват с невероятното си майсторство и въображение. Чипровските, самоковските и котленските килими са марка, която се отличава със собствен стил. Произведени предимно от овча вълна и тъкани, но от весен стан, те са боядисани с естествени багрила в ярки цветове и с вградени разнообразни орнаменти. Геометрични фигури, разположени ивично или шахматно, или красиви стилизирани цветя, растения, птици или животински фигури. Композициите са изключителни и отдавна признати за изкуство. За малката територия на България се оформило голямо разнообразие от занаяти – ножарство, хлопкарство, медникарство и куп други популярни или почти неизвестни. В България има редица функциониращи центрове на занаяти. Самоводската чаршия в Велико Търново, етнографските комплекси Етера край Габрово, Златоград, Добрич и редица други. Всички български занаяти са израз на народностния дух и на един стремеж към красота и самоусъвършенстване, които са генетично втъкани в българската нация. Освен приятен спомен от времената, когато занаятите са били част от ежедневния бит, днес те са част от туристическата индустрия и любим спомен от всяко едно пътуване из България.